нашия край е свързан точно с урба. Как сте, малките? Добре ли сте? Я да ви чуя. Добре, заповядайте. Добре сте дошли. Още влиза групата на Крупник. За много години. Ето ги байрактарите. Наистина земята се разтресе. Крупник е в Симитли. Крупник е в Симитли. Още веднъж. Добре дошли. И това каза кметът на селото, госпожа Иванка Чаканска. Добре дошли. Добре дошъл, Крупник, на 17-то издание на Кукерския фестивал Симитлия, древната земя на кукери. Мале, тате, айде ставайте бе! В кукерите свира кубачевската маласа. Айде ставайте да ги посвещне! И с урбакари са ни дошли! Да не е годината и крива и ги изправя една песна. Остоите, тежо ти е мелетия, тежо ти е мелетия, тъпото на граве, тъпото на граве, големата мечка, големата мечка, тъпото на граве. Oh, no.
този фестивал. Групата от Крупни! Крупни, Крупни! Има ли още ли сте на Майко? Браво, браво на Крупни! Страхотни сте! А сега да биде старците! Много! Колко? Василица на помощ е на всички, и на малки, и на стари, и отдалени, и на млади деца. От Крупни! Както винаги е една от най-колоритните и една от най-пъстрите групи тук на нашия фестивал, с много деца. И това е малко и е малък е стадиона на Крупни. Thank you.
Добре Чакалска, защото сте уникални. Това е вашия плакет за участие. Както всяка година сме супер! Съхраняваме традицията, предаваме я. Благодарим на крупни!